Ние ще играем Survival Craft и да знаете, че няма да качвам много така, като са завършваме. Ето на къща ми, ето градина си построих и покрива на къщата и къщата така се направих. Бая неща до тук съм направил. И сега този епизод ще правим РХ, затова няма много време да качвам. Добре. Нямам камък също. Имам. Пръчки имам. Добре, се върнем да ги направя една брадва, за да не копа така. Много е бавно. Не докато ида. И това е втори епизод. Опътвай се. Не, сега друго да направим. Нека сега тук искам. Чакай, колко ми трябва? 6 на 6 дърва, такова листа. Дай порно си. Не става. Там ще стигна сигурно. Браво! Много. Тя факли, това е за налягане. По-рано, по-арно. За. И ки говоря малко по-силно, за да се чува. Айде. Сега пак ръмжа. Шове не извърти кръв нещо. Порсна е дали, това е добре. Всичко порсна, това е добре. Столов, така да стегне. Добре. Гледай сега. Да ти си. Яо и теб ти ступам. Яо е. Не. Ето, меч нямам. Затова. Чакайте да забри вече меч, как така. Само да ги тупам малко излез. Не, никога. Ето пишма за това. Прикольно днес ще правим ЛХ да направим и други неща, не знам. Ще видим. Орудие не мога да намеря. Не ми гледат, че тук много копам, ама имам мина. Паленка, отням точно и не мога да виждам, затова не влизам. Колко често само камък да берем. Дори си включвам осветлението на Макс. Имам асфалт 8, не знам дали искате да снимам. Тя са кратки клиповете, нали? Само 5 минути, повече не. Може с монстър да се състезаваме, затова колко ще смотриш? Не, това дърво е. Колко ето сега ще ви покажа мината. Ще си имаме такива. Разбрах и такова, добре. Опа. Деката сминава декоти. Ето. Не е много голямо, не мога да видите нищо. Гледайте. Там нивка е по-надолу, още повече става. Ще да берем малко камък. За всеки случай. Има гробове за тази работа. Ще ви тази неща намерим от тях. Който сега да излезе, не мога да видите нищо. Трябва някак си от някакъв гроб да разгледам. В този епизод ги тръгнем. Колко минути е?
По 15 минути само, така че моето не става повече. Така, това пък ще го пускам. Също, какво ще правих? Аз малко събри как вижте смотана. Ето. Тук тесно ли ги? Не знам. Ето кесо. Ето гледате. Като истински изглежда. Така са. Имаме меч. Имаме сосис. Конче. Конче. Така, имаме кон. Ама. Не тъпи дяволисти. Нямам се до. Пред такива две имам. Ешо. Еш колко ми трябва такива, майко. Сега да изгърма някой вълка. Вълка тук. Колко сте? Така, двеме за сега. Той е коняре. Няма да да те не махливия човек. Да не видят другите. Айде бе. Само 3. Майтапи си правиш. Да, дали верно 3? Тук то няма кой дек да го остане. Това няма. Няма дек да го остане, това е. Всичко е добре, но това е най-зле. Така, за седло. И имам, ама дек да го... Как справя с седло? Да, бе, да, стих се. Пак ли две пръчки, бе? Четих ми направи. И ме изгледаме поне да умри и другите. Да, така е. Как бегаш. Ето. То не сървава много по-бързко. Гледайте. Бегай да не се ударите по-скил гон. Лека да внимава за вълци. Искам да вия гроб. Има наблизо гроб, е добре. Това е гроб да видим. Гроб. Като гроб мало. Ама не се обиждат, ако не се отава. Казваме. На мен в Survival да знаете, че правя ремонт на къща. Без искане. И стана твърде тесно с бая често. Затова това може да няма място. Трудно тя направим. Затова бая няма да качвам на мен. Добре. Няма такова. Ще видите. Дека слънце. Е тук. Там. Какви са тъмни. Сега ако ми сопри, трябва да му дам тръва. И да... Тъпил. Айде бе. И аз тук и... Майк! Не! Пора това е най-големия си. Не бе, мангал. И това е за... Ето, гледайте са. Ле. Колко е клипа? Да, 9 минути, аз ви обещах 15.
Ох, майко. Ем се стъмва. Не ми прави чуди там да имам. Стъмва ли се? Еми, ще идем там. Айко, сатана да пътуваме. Дори мога да напарса тази част. Ще видя. Как? Да, той трябваше там да пише. Аз се брих. Измори ли се? И хънгър вече. Направо зле. Много хубаво. Да се стъгна. Видите как я направя. За да не ми сега ще пия хънгър. И умрях право. Така. Пак ли бе хънгър? То хънгър. Ляга. Да, хора, това ще за клипа. Не забравя да се абонирате за мен. Да харесате клипа. И чао.